Ще ви покажа два начина за намиране на най-малко общо кратно или на ног. Нека да вземем числата 12 и 14. Когато търсим ног, винаги разлагаме числата заедно и нека да запишем първият начин. 12 и 14 ги записваме едно до друго. И започваме да делим на прости числа. Ето, слагаме си една линия и делим на прости числа. Независимо дали и двете, не е задължително тук и двете да се делят. Важно е едно от двете да може да се дели. Не е задължително и да ги правите по големина. Тоест, може да започнете с 2, обаче виждате, че 12 се дели на 3, може и с 3 да започнете. Виждате, че 14 се дели на 7, може и с 7 да започнете. Няма значение как ще започнете. Това, което се сещате, това правите. Аз ще запиша на 2. 12 делено на 2, записвам под 12 резултата, то е 6. 14 делено на 2 е 7. Сега виждам, че 6 мога да го разделя на 2, 7 не мога. Продължавам да деля на 2. 6 делено на 2, записвам резултата отдолу. Тъй като 7 не се дели на 2, ще си го препиша. Следващото е 3 и 7. Вече не мога нито 3, нито 7 на 2, така че отивам на следващо просто число. Или 3, или 7. Хайде нека да е 3. 3 делено на 3 е 1. 7 не може да се раздели на 3, преписвам си го. И целта ни е във всяка от колонките да достигнем до 1. Тук стигнахме, така че продължаваме с тази колонка. Виждаме, че 7 не се дели на 3, но 7 е просто число и делим 7 делено на 7. Ето тук също стигнахме до 1. И сега ног на тези две числа се намира, като съберем 2, като умножим, 2 по 2 по 3 по 7, което прави 2 по 2, 4 по 7 е 28, по 3 може да си ги комбинирате както искате. 3 по 8, 24, 3 по 2, 6 и 2, 8, 84. Вторият начин, записваме 12 и 14 едно над друго. Няма значение кое е отгоре, кое е отдолу. И сега, тук обаче ще делим на числа, на които можем и двете едновременно да разделим. Еде това да го напиша по-хубаво. 12 и 14 едновременно можем да разделим на 2. 12 делено на 2 е 6, 14 делено на 2 е 7. И повече няма на какво да делим 6 и 7. Няма число, на което едновременно да можем да разделим 6 и 7. Спираме до тук и това, което правим е следното. Умножаваме на хикс. Или 12 по 7, което прави 84, или 14 по 6, което отново е 84 и това е ног на числата 12 и 14.